Ще забъркам един много бърз хляб. 440 грама ми е брашното от спелта. Абсолютно нетипичен вариант на хляб ще замеся. Мая, цяло пакетче. Малко захар. Малко сол. Имам останало мляко и вода. И семки. Искам да сложа семките сега. Бързаме да излизаме. И искам, докато се върнем, да имам някакво втасало тесто, с което да замеся някакъв си хляб. Зехтин, купих си зехтин. Колко да сложа така? 50 мл зехтин. Отново нещо като експеримент. Подобно на тестото за фокача. Само че по-маргаритски. Направо ще го захлупя тук в съда, в неговия си капак. Да си втасва тук. Днес е празник на славянската писменост. 24 май. Почивен ден. Ние по случайност също почиваме. И ще отидем да си свършим някаква работа, където някои други хора работят за нас. Аз съм си облякла дрехи за излизане. И в последния момент реших, че ще правя това. Ще се замеси и ще го оставя да ме чака. Това. Мене, аз него. Тук да си втасва. Захлупвам и отиваме по водачи.